Там загубите са много големи, разбира се, и от двете страни. За нас те са сравними с Бахмут. 20 000 загинали само от Вагнер за Бахмут. Възможно е да ми остава съвсем малко живот. Искам да кажа, в никакъв случай не подписвайте договор. Откъде? От колонията, от гражданския живот. Искате да се изчистите или да спечелите. Тук какво се случва? Руски военни кореспонденти се оплакват, че настъплението към Покровск струва на Русия колосални загуби. Според известния военен блогър Максим Калашников, в битката за Покровск Русия е загубила приблизително толкова, колкото в битката за Бахмут. А тогава, според думите на Пригожин, в Бахмут Русия е загубила около 20 000 души убити. А в какво се състои сложността на положението за нас? Работата е там. Ние, че Покровск все пак не затворихме обкръжението чисто географски. Ето защо сме принудени да изтласкваме, да водим градски боеве. И там загубите са много големи, разбира се, от двете страни. За нас те са сравними с Бахмут, с боевете за Бахмут. Помните Евгений Пригожин, когато беше жив, той обяви тази цифра: 20 000 загинали само вагнеровци за Бахмут. Ето, и там не по-малко число, вероятно, от частите, които са подведомствени на Министерството на отбраната. Аз искам да напомня, че Вермахтът, когато завладя Полша през септември 1939 година, загубите му бяха малко повече от 20 000. Тоест, един Бахмут струваше такива, така да се каже, цифри на загуби. Добро сравнение, между другото. Калашников напомня, че Германия при завладяването на Полша през 1939 година е загубила толкова хора убити, колкото Русия при завладяването на Бахмут и сега в битката за Покровск. Тоест, просто помислете за това, нали? На Хитлер му беше нужен месец, за да завладее цяла държава. Той за месец завладя цяла страна и загуби 20 000 души убити. А на Русия и отне години и 20 000 души убити, за да завладее един малък град. И при това отново, което е важно, нали, ако Хитлер е завладял Полша, но практически в цялост, да, той е завладял голяма, богата, но достатъчно богата държава там с промишленост, там с исторически градове, то Русия е завладяла в крайна сметка там в боевете за Бахмут просто руини, да. От Бахмут нищо не остана. Русия няколко години се бори за този град, ето тя го завладя и просто го изостави, нали, просто го завладя, разруши и изостави. 2 години там фактически нищо не се случва, нали? Никакво възстановяване. Естествено, няма и близо и там не е останало население. Тоест, това са просто мъртви руини без хора. Сега същото се случва в Покровск и разположение наблизо Мирноград. Ето, на тези кадри Мирноград, Русия го щурмува също вече около година и за това време превърна този град буквално в поредното гробище. На видеото се вижда, че тук всичко е силно разрушено. Голяма част от многоетажните сгради са сериозно повредени и изгорели, т.е. най-вероятно ще трябва да бъдат съборени, няма да могат да бъдат възстановени. Хора в града, разбира се, също вече няма, защото цялото население го е напуснало. А при Путин и Лавров всичко това се нарича защита на жителите на Донбас. Ето така изглежда тази защита. Нашите действия, това е на същия Донбас преди всичко, илюстрирани и главно защита на хората. Може си, в това е целият смисъл на нашите действия. Затова на каква цена се постига това смилане на поредните градове в Донбас в бетонна прах, може да се разбере от видеоклиповете на руските военни, които се оплакват на видео, че ги изпращат в местни щурмове, от които те вече няма да се върнат. И те записват такива фактически прощални видеа, в които някои от тях призовават руснаците в никакъв случай да не подписват договор и да не ходят на тази война, защото връщане от нея не се предвижда. Преди бях в бригадата Петна, 15-та година воювах, останах жив. Сега съм в 433 полк. Това, което се случва, не може да се опише с думи. За изпълнение на задачата се предприемат всички мерки. Командирът на местната точка ме уведоми, току-що командирът на батальона уж му дал заповед да ме изпрати на фронта. Разберете, че пълният хаос тук, който се случва, не може да се обясни с думи, не може да се опише нищо. 2 година съм тук, имам медал за храброст, т.е. многократно съм бил на бойни задачи. Слушайте, момчета, искам да кажа, наистина не знам какво ще се случи буквално в следващите минути. Може би дори сега ще ме закопчаят с белезници и ще ме отведат на фронта. Разбирам, че може би
ми остава съвсем малко да живея. Искам да кажа, в никакъв случай не подписвайте договор. Откъде? От колонията, от гражданския живот. Искате да се изчистите или да спечелите. Какво става тук? Изглежда, че тези 2 милиона рубли не донесоха щастие. До някои особено съобразителни руски военни, както виждаме, стига чак в самия край, да, че пътуването на война в Украйна е било най-голямата грешка в живота им. Но доходито вече късно, когато по факто нищо не може да се поправи и остава само да отидеш и да загинеш. Руското командване, съдейки по записите в руските телеграм-канали, съдейки по това, което там пишат, наистина е поставило задача спешно да вземе Покровск на всяка цена. И сега буквално този град Покровск, Мирноград, буквално се затрупват с месо. Там хвърлят всички, които могат да намерят. Не достигат хора, затова изпращат тези недоизлекувани ранени направо от болниците с патерици, да, така наречените калечполки, изпращат освободените от плен по обмен, които обещаха да пуснат, защото да, на пленниците им разрешават там да напуснат армията. Но тези ги изпращат на сила всички, които могат. А тези, които не искат, буквално ги закопчават с белезници, пръскат им в лицето с лютив спрей и на сила ги качват в камиони, изпращат ги и всичко, което успяват е да записват някакви видеа на телефон, където се оплакват, че ги карат на месен щурм. И всъщност това са техните последни клипове. Армията на Русия ли се нарича? Хората с противогази, слагат им белезници, пръскат ги с газови спрейове. Това нормално ли е? Ето тези бягат двамата с белезници. Хората не искат да се прибират от дома. След плен имат право да го правят. А какво правят те? Нас двамата ни пребиха с палка, с чехи, с болни крака. Болни крака, осколки, стъпалата изгарят. Какво ще се случва в Русия? Русинска част номер 4776. Не искам да умирам. Слушайте, ние вече бяхме там. Казва, че не иска да умира. А защо тогава идвате тук на война в Украйна? Защо подписвате договори, ако не искате да умирате? Не са украинците, които идват при вас някъде в Сибир или в някой Вишни Волочек или откъдето и да идвате тука. Вие отивате в Украйна, а после това започвате да мрънкате и да се оплаквате, че не искате да умирате, но не искате да умирате. Тогава си стойте у вас, моля. Защо ни закачате? Не се месете в нас. Занимавайте се със своята страна. Оставете ни на мира и всичко ще бъде наред с вас. Няма да умирате. Не, те първо пътуват наистина 3-5 хиляди километра, за да щурмуват този нещастен Мирноград, който всъщност не им трябва. Да никой в Русия не се нуждае от Мирноград, нали? Те отиват да го щурмуват, а после хленчат, записват тези сълзливи видеа, плачат, викат: ой, не искам да умирам, ой, как така. Разбирате ли? Ето най-важното, че за какво всичко това продължава, те самите не могат да обяснят. За какво на Русия е нужен Мирноград? Те изобщо представят ли си какъв е този град? Да? Добре, да кажем, че сте завладели Мирноград. А после това какво? Какво ще правите с него? Защо на руснаците им е нужен Мирноград? Мирноград, за тези, които не са наясно, обяснявам какво е това. Това е миньорски град, който е построен там в средата на 20 век. Тоест, не, това са няколко мини, а около тях съответно или частен сектор, или обикновени типови съветски панелни блокове. Тоест, цялото население работеше в мините. Сега мините са разрушени, градът е разрушен, хора няма, всичко е разрушено. Тоест, това са просто тези изгорели кутии в степта. Русия вече конкретно даде да се разбере, че мините не са и нужни, мините на Донбас. Тя в своя Донбас, който е в Ростовска област, затвори всички мини. На завладяната територия на украинския Донбас, която е завладяна от 2014 година, затвори повечето шахти там, по мое мнение, останаха 8 или 10. Всички останали са унищожени. Това е там, където дори не е имало война, където шахтите никой не е бомбардирал, не е разрушавал. А тук в Мирноград всичко е тотално унищожено. Те ще възстановяват ли тези шахти, които са затворили, които дори в Русия не са им нужни? Според мен отговорът е очевиден. Не. А ако няма да има мини, тогава какъв е смисълът от съществуването на Мирноград? Там няма къде другаде да се работи. Тоест, съответно, този град не подлежи на възстановяване. Няма икономически смисъл за руснаците да го възстановяват, защото не им трябва въглища, не им трябват мини. Тогава защо по дяволите загиват руските военни? Защо го щурмуват?
Защо те щурмуват тези развалини? Развалини по същество, хрущовки, каквито в самата Русия има много. Тоест, ако искаш да видиш хрущовки, отиди в който и да е руски град. Защо да се жертват 20 000 души, за да се завладеят развалините на още един миньорски град, да се завладеят развалините на още някакви хрущовки? При това всички знаят, че шахтите там няма да работят. Този град на никого не е нужен. Разбирате ли какво? Какво ниво на маразъм? Да, се случва. Никой не може да обясни защо това изобщо продължава. Но те упорито продължават да участват в това и да загиват за нищо. И разбирате ли, че най-важното е, че дори техните пропагандисти разбират, да, които продължават да подкрепят войната, призовават да се продължава. Дори те разбират, че това по същество няма смисъл, че руснаците загиват. Ето, руските военни загиват за нищо. Много показателен момент. В един от своите стримов наскоро, Татяна Монтян започна да разказва как тя, оговорила своя приятел, такъв същ колаборант украински Владимир Грубник, да остане в тила и да не отива на фронта, за да не загине там ни за какво, ни за нищо. Ето така направо и каза: дори не си представям как бихме могли да не познаваме Грубник. Нека не се сърди на нас, а можехме да не го познаваме, ако тогава не го бях убедила с Дианоница. Ето, и не го бях убедила да се занимава именно с логистика, вместо да отиде зад лентата и там да умре за нищо. Много показателен момент, съгласете се. Тоест, дори Монтян, която е напълно провоенен блогър и се изказва за това да се воюва до победа, т.е. до безкрайност по същество, направо признава, че войната не се води за някакви висши цели, че никой никого там не спасява, не освобождава, че това не е никаква борба с фашизма или нещо друго. А това наистина по същество руските военни загиват за нищо, защото няма смисъл в тази месомелачка. Тя не може, разбира се, да го казва това във всеки свой стрим. Тя пред публика говори нещо за важна мисия, че освобождава някого, но понеже тя самата не вярва в това, виждаме как понякога и се изплъзва, тя се изпуска и казва, че ето, Володя не е отишъл, не е загинал за нищо. Тоест, те самите разбират, че тази война е наистина за нищо, че руските военни загиват за нищо без никаква цел. Няма цел в това всичко, но те, въпреки това, продължават да подкрепят войната, крещят, че трябва да се воюва още, да се продължи, да се натрупат още купища трупове, да се изтрият от лицето на земята десетки някакви градове, от които нищо няма да остане. А защо говорят така? Защото бизнес, защото събират пари, печелят от това, събират, увеличават си последователите на войната, и така нататък. Тоест, за тях това е важно. Ето, за този слой е важно войната да не свършва. Те виждат, че тя се води без никаква причина. Те признават колосални загуби, разказват, че толкова Русия губи в битката за един миньорски град в Донбас, колкото Хитлер губеше, докато завладяваше цяла Полша. Разбират това всички, знаят, признават, но все пак се изказват за продължаване на войната. Защото парички им капят. В общи линии, ясно е, мисля, че на всеки нормален човек, че да се подкрепят такива хора и техните идеи в никакъв случай не трябва. Споделете задължително тази информация, разпространявайте я. Това е изключително важно, за да знаят колкото се може повече хора, и задължително се абонирайте за канала. Това също е много важно.